учене чрез правене. Почваш да правиш и разбираш какво правиш, докато го правиш. Това е най, според мен, лесният и качественият начин да научиш нещо. Мисля, че ще съгласим, че това е един утвърден модел за истинско учене. Първа клапа е методът на учене чрез правене и няма натиск, че ако нещо не направиш както трябва, то край ти си издънка. С правената широта и вдъхновение, това е много, много вдъхновяващо и това ми чувство, че е една от най-правилните имплементации на учене чрез правене. Това е нещо, от което има крещяща нужда в момента, който е. Лично на мен ми помогна изключително много да разбера горе-долу какво е актьорското майсторство. Възможността аз да се седна и да работя 3 дена с повече от 60 души. Това е нещо, което аз не съм имал лично аз. Това е моят дебют. Аз когато чух за проекта, този проект още буквално беше на 2-3 дни в главата на Никола. Първоначалното ми впечатление беше, че е нещо по-маломащабно. Като се задвижи колелото, аз си давах сметка, че мечтите стават реалност. И не очаквах това, което се случи накрая. Беше странно и сюрреалистично, както този проект нон-стоп расте. И той продължава да придобива обем, да се разгръща, да се развива. Вече го осъзнах и тотално го усетих, като се скарах големи листове, като правихме арките на персонажите. Ето и тогава вече знаех 100%, че ще стане. Първата сесия, в която почнах да виждам как всички тези хора, професионалисти, се събират. Гледнах всичко около себе си, беше ми толкова непознато, ново, вълнуващо. Не си казах това. Казах, Боже, вълшебно. Процесът, той се запомня за цял живот със сигурност. Това ще остане като ярък спомен от живота ми. Киното е щафет. Това е първата ми щафета. Тогава аз научих, че всичко е възможно и че винаги има хора за теб. Проектът за мен беше сякаш 15-20% от това, което се случи накрая. Въобще не си го представях толкова, с толкова замах и любов направо. Една такава частна възможност за подпомагане на дебютанти, това е просто, според мен, това е страшно добро нещо за българската киноиндустрия. Проектът е нужен. Имай смелост да бъдеш първи.